Поредното заседание по делото за ЖП катастрофата в Хитрино протече днес в Шуменски окръжен съд. Обвиняеми са двамата машинисти, управлявали фаталната влакова композиция. Димитър Михнев и Радослав Петков отговарят за смъртта на 7 човека и 14 пострадали. Преди дни частно разследване на компанията Bull Market посочи като основна причина за инцидента незаключена стрелка на релсите. Към момента няма искане за приобщаване на тази експертиза като доказателство по делото. Тя е външна, тя не е направена по надлежния процесуален ред, не е в хода на досъдебното производство, въз основа на което е образувано и това съдебно производство пред окръжен съд Шумен. Според адвоката на обвиняемия Радослав Петков предстои да се прецени кога да бъде сторено това. Не, за днешното заседание няма такова искане. Днес ще се запознаем с видеоматериалите. Предполагаме следващото съдебно заседание също. Времето на тази експертиза ще дойде по-късно. Делото Хитрино продължава с гледане на 24 часа видеозаписи, близо 7000 снимки и 2 часа аудиоматериали.